А темата продължаваме тук с преподавателя по конституционно право Орлин Колев и адвокат Велислав Величков от Правосъдие за всеки. Господа, здравейте, радвам се да ви видя. Добро утро на вас и вашите зрители. Добра ли е новината от вчера за шестата поправка, която вече е факт в нашата конституция, или и вие подхождате с известни притеснения, опасения за ефекта от тези поправки? Ми за 19 години... Пет поправки, защото предишната беше преди 2000-та година. Никак не е малко, както се казва, по един мандат на парламента, на всеки 4 по една, но всъщност 4 от тези 6 касаят съдебната власт. За първ път реално се прави промени в 126-127, там където са правомощите на главния прокурор и на прокуратурата. И за първ път съда се въздига като истински носител на правосъдието, изрично посочен в член 117, и се гарантира неговото самоуправление чрез мнозинството на съдии, избрани от съдии, в съдийския съвет. Отпада надзора за законност на главния прокурор върху дейността на всички прокурори. Това беше начина, по който се изземваха преписки, дела, местиха се от прокуратура в прокуратура, даваха се нареждания за образуване или прекратяване на досъдебни производства. Най-яркото проявление на едноличната власт на главните прокурори. Тоест, тук новината е добра. И бихте се включили, вероятно, в аплодисментите, към които чухме от страна на депутатите. Не бих, когато видим поправките или новия устройствен закон за съдебната власт, защото разбрах, че има изцяло нов закон, където тогава всичко това трябва да бъде развито, тогава аплодисментите. Добре, значи има още малко време да изчакат за аплодисменти от експертите. По този въпрос, конкретно за главния прокурор и неговата фигура. Абсолютно. Много са въпросите в главата за съдебна власт, които следва да бъдат доразвити и на практика да им се даде отговор в закона за съдебната власт. И след като им се намери оптималното разрешение, каквато заявка имаме вече дадена от министъра на правосъдието, нямаме основание да не вярваме в това, тогава вече можем да кажем, че ще си изпълнат целите, предварително заложени по повод приемането на промените в Конституцията. Бих искала обаче да се спрем на онзи момент, в който се определя избирането на главния прокурор, защото този момент всъщност търпи сериозни критики. Дали от опозиционни партии, дали от експерти, ваши колеги, няма никакво значение, но критики има. Този прокурорски съвет ще избира главния прокурор, но самия прокурорски съвет се избира от парламентарните групи, т.е. от парламента. Тук имаме ли опасение, че онази зависимост, за която мислихме на моменти, че съществува и е факт, политическа зависимост спрямо правосъдната ни система и хората, които така я създават и я вършат като дейност, остава? Ами аз преди малко казах до тук с добрите новини. Ето е първата лош. Давайте сега да създаваме. Всъщност от правосъдие за всеки имахме много голяма критика и в Конституционна комисия, включително в съботния маратон за второ четене и в писмено становище, че се отива от едната крайност в другата. Абсолютно мнозинство на прокурорите под едноличната команда на главния прокурор в прокурорската колегия на досегашните висши съдебни съвети изведнъж се превръща в политически контрол върху прокуратурата през парламентарната квота в бъдещия висш прокурорски съвет. 6 от 10, това е абсолютно мнозинство в съвета. И освен избор на главен прокурор, може да се предвиди в закона за съдебната власт, той да е с квалифицирано мнозинство, примерно 7 гласа, или с двойно мнозинство, веднъж от професионалната квота 2 от 3, веднъж от общия състав. Но с 6 от 10 ще се избират всички останали административни ръководители на всички нива в прокуратурата, ще се назначават, понижават, преместват, освобождават прокурори. И ако това ще го прави парламентарната квота, която далеч няма никакви гаранции, поне за сега, че ще бъде обществена, по-скоро изглежда като политическа, според мен. Ако това ще го прави парламентарната квота, се нарушава баланса на властите. Те вече не си взаимодействат, се контролират, а законодателната власт започва да управлява на практика в една структурна, много важна част на съдебната власт, каквато е прокуратурата. Разбира се, няма никакви податки, че тези шестима ще гласуват
еднакво, но самия факт, че те са представители на парламента, означава, че парламента чрез тези представители в квотата ще може да взима решенията за прокуратурата, което не е добре и крие много опасни рискове от политическа намеса. Впрочем, каза ни го и Венецианската комисия. Как може това нещо да се промени? Ето, имали сме и, казвате, забележка, нота бене от Венецианската комисия по този текст. Кой може да... Нека да има прокурорски съвет, добре, но кой да го назначава? Кой да го избира? Ако не е парламента, как може да бъде създаден механизма? Това се чудя. Сега, тук се сблъскват двете концепции за превеса на гражданското участие, къде да бъде. Тоест, онези 11, които следва да бъдат избрани от парламента, къде да бъдат позиционирани и в каква част да бъдат позиционирани. Дали да са в Висшия съдебен съвет или в Висшия прокурорски съвет. Според мен, много правилно е прокаран принципа в При сегашните промени, че по-голямата част от гражданското участие или политическото участие следва да бъде в прокурорския съвет. Съда следва да се ползва с онази степен на независимост, но не да се капсулира, онази степен на независимост, при която да отсъжда правилното. Когато говорим за... Говорим за прокурорите тук. Така, ма това са двете страни на един медал, така на една е, монета. Да. Абсолютно, от една да. страна, защото тези 11 трябва да бъдат разпределени между двата съвета. И в този контекст идеята е къде да преобладават. Да, правилно е, че гражданското участие, т.е. гражданския надзор, трябва да бъде по-скоро фокусиран в прокуратурата. И е много правилно, че там Висшия съдебен съвет следва да бъде намалено това участие. Въпросът е, че не следва да бъде намален до такава степен, че да капсулира съда от една страна, защото това ще го превърнем в държава в държавата, и от друга страна да бъде засилено толкова сериозно участието в прокурорската колегия, че на практика да почини прокурорската колегия. Може би разсъждавам малко по плоскостта, но съм длъжна да си задам въпроса. Първо, защото чисто като усет в момента, това наистина е като камъчето в... Тревожи ви прокурорския съвет. Тревожи ме. Има начин. Наистина ви го казвам и съм убедена, че хората, като чуят как прокурорския съвет се назначава от парламента, ще си припомнят всичко това, което наблюдавахме от май месец насам, за всички опасения. Кой политик има ли връзка или няма връзка? Нека се пак да кажем. Прокурорския съвет има двама прокурори, избирани от прокурори, един следовател, плюс главния прокурор. Ние предложихме вариант. Намаляване на общата парламентарна квота с един човек. И без това тези 11 вече никъде не са записани след промените. И това да стане в прокурорския съвет. Тогава там ще има петима от парламента. Увеличава се професионалната квота с един прокурор. Тогава стават 4 пряко избрани, плюс главния прокурор, 5-5. Пълен паритет. Ако спомните, до сега имаше една бройка мнозинство на прокурорите. При пълен паритет ще означава, че трябва да влезат в общение двете квоти, трябва да има консенсус, трябва да има дебат, трябва да има конкурентни кандидатури. Това може ли да се случи през закона, който се готви сега? Не, бройките не могат да се разменят през закона за съдебната власт. Ако има тук някаква отмяна от Конституционния съд в този текст, ще трябва пак да се отвори Конституцията. Бройките не могат, но може да се въздейства върху мнозинството. Тоест, необходимото мнозинство за вземане на конкретните решения. И в този смисъл, тук законодателят трябва да бъде много внимателен. Преодолима е тази моята. Преодолима е, да, да. Има елегантен вариант, който може да се... Елегантният начин е закона за съдебната власт, това, което казва колегата, да се предвиди механизъм за по-силно гражданско участие в прокурорския съвет и допуска се възможността и съдии да бъдат избирани в прокурорския съвет. Ако бъдат избрани съдии в прокурорския съвет, те по принцип са политически независими, неутрални, така както и в Конституцията пише, че трябва да са партийно неутрални кандидатите за парламентарната квота, и тогава може да се преодолее този недостатък, а в съдебния съвет обратно.
Там пък е предвидено да съдии да могат да се избират и от парламентарната квота. И сега 8 пряко избрани не стигат ли, че трябва и съдии от парламентарната квота? Тук стои обратното опасение за капсулирането, за което говорим, да не стане, че един председател на един съд да може да контролира целия съдийски съвет по метода на преки избор плюс парламентарна квота. На този въпрос съм убедена, че ще провокира дискусии големи, на парламентарно големи, ниво, когато се нищи закона за съдебната власт в неговата новост, така че те първа ни предстои този разговор. Важно беше да отбележим къде е опасението, за да може да, точно ако така всъщност има воля да чуят експертите, депутатите да направят стъпки в посока на промяна. Ами ще има работна група по закона за съдебната власт, вътре ще участват експерти, професионалисти. Аз силно се надявам да се чуе тяхното мнение и то да вземе юридическото да надделее над политическото, защото въпросът за съдебната власт е много важен. Аз ще кажа нещо и за индивидуалната конституционна жалба, но... Може ли само за момент, защото сме на финала на нашия разговор, ми се иска да не пропускаме момента, в който всъщност реакция дойде от президента Румен Радев, който абсолютно каза, че ще сезира Конституционния съд за тези промени в Конституцията. Ваши колеги експерти също казаха, промените не са притеснителни, но те най-вероятно със сигурност ще стигнат до Конституционния съд, така че дискусията по тях те първа предстои с оглед на решението. Подписите са събрани от поне две парламентарни групи в Народното събрание, така че ще стигнат. Да. Президента... Сега, президента казва следното. Беше ясно, че гласуваните промени няма да решат проблемите в правосъдието и да гарантират справедливо за българските граждани, с каквато цел бяха инициирани. За сметка на това подковават устоите ни като демократична, правова и суверена държава. За тези промени прозира една цел, управляващите партии да запазят влияние, дори когато напълно загубят доверие. А по думите му, с допускането на чуждото гражданство в управлението на страната, цитирам, те показват, че наличието на двойни стандарти на лоялност към България за тях не са проблем. Коментирайте тези думи и има ли чисто юридически аргументи за това сезиране на Конституционния съд? За мен въпросът с двойното гражданство е от компетентността, изцяло от компетентността на Народното събрание, изцяло въпрос по целесъобразност и не засяга конституционно съобразността. Имайте предвид, че двойното или множественото гражданство в никакъв случай не влече след себе си лоялност или алоялност. Нали, това не е предпоставката някой да бъде отговорен или безотговорен към съответната държава. Аз лично не прогнозирам една вълна от български граждани с двойно или множествено гражданство, които да желаят да станат депутати или министри. Такива страхове, само ако ми позволите, имахме в неотдавнашното ни минало по повод присъединяването ни в Европейския съюз, когато ни налагаха страхове, че виждате ли, след като влезем в Европейския съюз и разрешим на гражданите на държавите членки на Европейския съюз, онези с многото пари, които ще дойдат и ще ни изкупат земята. Става въпрос за земеделската земя. Подобно нещо не се случи, очевидно. Така че тези страхове за двойното гражданство са безпочвени. Неоснователни, бих казал. Добре. Да, и в никакъв случай не засягат конституционно съобразността. Аз тук бих казал, че... И добавете за конституционната жалба. Аз не чух юридически аргументи от президента. Това ще кажа. Всъщност юридически аргументи има ли? Чух политически заклинания от това, което вчера той каза. И едва ли не останах впечатление, че той ще оспори всички текстове от приетия законопроект Конституционен съд, което не е сериозно, ако го направи, защото според мен поне 90% от текстовите няма да бъдат отменени, дори да бъде сезиран Конституционен съд. Възраждане се на тази позиция, всичко в Конституционния съд, но аз и ние от правосъдие, всеки имаме един такъв въпрос към президента. А неговия проект къде е? Той започна да пише декември 2019. Той каза, че няма да го внесе и в този парламент, защото няма легитимност. Тоест може да чакаме още 10 парламента, за да може един проект, написан 2021 година, каза, че е готов лятото, той да го внесе в Народното събрание. Сега притеснението и болката на президента го разбирам. Връща се парламентарната република, където ще има парламентарен контрол върху служебните правителства и където министрите ще бъдат назначавани от служебния премиер, а не от президента, който обича да казва... А служебният ще е ограничен пък като ще избор... Ще е ограничен от една листа от 6 човека, но спомнете си, президента казваше винаги моите министри. Моите министри казва Луи 15 във Франция, може да е казвал. Така че разбирам болките на президента. Да, да. Така че това е другата хубава новина, че парламентарната република бива защитена точно с този текст за контрола върху служебните правителства, непрекъснатия парламентарен контрол. Благодаря ви, господа. Много интересен разговор.
Надявам се, че беше разбираем за нашите зрители. На мен поне ми се избистриха някои въпроси, които пак казвам, наричам понякога на плоскостта, обаче тя е важна до толкова, че изначално там разбираемо да тръгне вече дискусията в по-задълбочен план за хората. Защото хората не е сигурно, че знаят точно какво ще се случи. Да, и хората, между другото, проучването сочи, че най-ги вълнуваш индивидуалната конституционна жалба. Това е втората лоша новина. Съдебна. Или третата, тя ще бъде съдебна конституционна жалба, защото само съда ще има преценка по съответното дело, по приложимия по това дело закон, при съмнение за несъответствие с конституцията, дали да сезира или не конституционния съд, а гражданин, на който е завел делото, и това трябва да е филтъра, няма да има право да го направи, дори съда да откаже. Е, това не е индивидуална конституционна жалба. Благодаря ви, господа. До нови срещи, до година. Светли празници. Здрава година да имате и светли празници.